Първата бяла карта е издадена преди 3 години. Днес сме водеща небанкова финансова институция с сериозни позиции на пазара на кредитни карти. В началото екипът ни беше едва няколко души. Днес сме повече от 100 млади и ентусиазирани професионалисти с богат опит. Създадохме компанията с идеята да предложим масова и лесно достъпна карта с гъвкави и иновативни услуги, независимо от финансовия статус на клиента. В дейността си се ръководим от ценностите, в които вярваме: доверие, отдаденост, предприемчивост, партньорство, иновативност, клиентско обслужване от най-високо ниво. За 3 години реализирахме сериозен ръст в използването на картите и в момента сме избор на над 50 000 клиенти. Нашите потребители използваха над 50 милиона лева да посрещнат нуждите си и да осъществят мечтите си. Успешни сме, защото улесняваме максимално клиентите си. Те кандидатстват дистанционно по телефон или онлайн. Екипът ни се свързва с тях. При одобрение потребителите получават картите си с куриер, безплатно. Не попълват бланки и формуляри, без излишни формалности. Лесно е, но не само. Бяла карта е алтернатива и ново начало. И много повече. Тя е международна, MasterCard и Visa. Тя е продукт на финтех компания, без такси за издаване, при плащане или тегляне от банкомат. Тя е предпочитан платежен инструмент и за хора, които имат ограничен достъп до финансови услуги. Предоставя първокласно обслужване. Развиваме своя бизнес успешно и сме етични към нашите клиенти и партньори. Растем стабилно и вярваме във възможностите си. Приоритетите ни са: да предоставяме иновативни услуги навсякъде, където оперираме, да разширим дейността си в чужбина, навлизаме на външни пазари в Европа, където ще предложим кредитни карти с международния ни бранд Axi, да развиваме устойчив и отговорен бизнес. И повярвайте ни, няма да спрем до тук. Бяла карта. Каквото пожелаеш, където и да си.